прекратиха наказателното производство за клевета срещу русенската журналистка Ася Пенчева. Това стана след като делото беше върнато за преразглеждане на първа инстанция в районния съд. Мотивите са, че тъжбата не е подадена в срока, предвиден от закона. Мога да кажа, че съдията е изключително цялостно, пълно и много коректно изтълкува закона, като се произнесе по няколко въпроса, които са от процесуално естество, но това за мен показва, че както винаги съм смятал, в съдебната власт има добри професионалисти, които точно си вършат работата. Член 24, който тя цитира, е категоричен. Просто производството, когато изтече 6-месечния срок, се прекратява. Това е. Решението на районния съд може да бъде обжалвано в 15-дневен срок. Въпреки прекратеното дело обаче, остава въпроса с използването на аудиозапис като доказателство в съда. Много исках да се чуя записа, за да знаем ние като журналисти имаме ли защита или нямаме. За мен е важен от тук на всеки случай с наш колега да бъде подкрепен така, както сега направихте всички с мен и да знаем дали всъщност записа е доказателство в съда. Със сигурност никъде по света не съществува забрана да се ползва този запис, а е напълно невъзможно да бъде проверена истинността на публикациите и добросъвестността на журналистите, ако бъде отнета възможността да се слушат записи.